тримата братя и златната ябълка. Имало едно време старец и старица, които имали трима сина. В двора на къщата им растяла красива ябълка, която всяка година раждала златни ябълки. Но всяка нощ, когато ябълките озрявали, нещо ги крадяло. Една година бащата извикал синовете си и казал: „Синове мои, време е да узнаем кой краде златните ябълки. Ще се редувате да пазите.“ Първата нощ пазел най-големият брат. Той обаче се уморил и заспал. На сутринта ябълката отново била обрана. Втората нощ пазел средният брат. Той също се разсеял и задремал. И тази нощ крадецът успял да избяга. Третата нощ дошъл редът на най-малкия брат, той бил най-млад и често го подценявали. Но този път той бил решен да остане буден. Извадил ножа си, облегнал се на дървото и чакал. По едно време небето се разтворило, а от облаците слязла триглава ламя. Най-малкият брат скочил и ударил ламята с ножа си, но тя успяла да избяга, оставяйки след себе си кървава следа. На сутринта той разказал всичко на баща си и братята си и ги помолил за разрешение да тръгне след ламята. „Ако искаш, върви, но не знаем дали ще се върнеш“, казал баща му с тежко сърце. Момъкът тръгнал по кървавата диря и вървял дълго време, докато не стигнал до дълбока пропаст. Там видял вход към пещера. Без да се колебае, той се спуснал в нея. Вътре открил три огромни подземни царства. В първото го посрещнала красива девойка, която му казала: „Моля те, освободи ни от ламята. Тя държи мен и сестрите ми в плен.“ Момъкът продължил и в следващите две царства срещнал още две девойки, пленени от ламята. Най-накрая стигнал до самата ламя. Сражението било дълго и страшно, но момъкът използвал хитрост и своята сила и успял да отсече и трите й глави. Когато ламята паднала мъртва, подземното царство започнало да се тресе. Девойките го повели към изхода, но когато трябвало да ги изведе нагоре, братята му вече го чекали горе. Вместо да му помогнат, те хвърлили въже само за девойките, а накрая съборили най-малкия брат обратно в пропаста, за да не ги издаде и за да вземат славата за себе си. Момъкът обаче не загинал. Докато обикалял из пещерата, открил вълшебна птица, която му обещала помощ, ако се грижи за нея. Тя го изведела на повърхността, а момъкът веднага се отправил към дома. Там видял братята си, които вече се хвалели на баща си, че те са победили ламята. Най-малкият брат се разкрил, носейки със себе си перо от вълшебната птица, и разказал истината. Девойките, които също били там, потвърдили думите му. Бащата бил горд с най-малкия си син, а братята били наказани за своята измама. Момъкът се оженил за най-красивата от трите девойки и заживял щастливо, като пазител на златната ябълка.